че са някакви демонични. Ако някой реши, че са демонични, добре. Но след като бъде изчистена, като се махне, какво значение има? Да? Въпроси ли още към мене? Контакт? Аз имам визитки. Мисля, че съм си донесъл визитки. В Пловдив практикувам. В Пловдив съм. Моля? Къде в Пловдив? Къде в Пловдив? Браво, так вече конкретно. На кръстовището на Петко Де Петков и Богомил. Училище Душо Хаджидеков. Там съм. Интересното е, че като ви казах, че по-бързо се материализират нещата, да, много бързо са, но се материализират както добрите, така и лошите. Така че всеки да си прави сметка. Да? Не знам дали е кармично. Това, че някой не може да спи. Повтарям въпроса за останалите. Че някой не може да спи вече няколко години. Не знам. Това е въпрос на разбиране на причината. Защо е така? Откъде идва? Тоест трябва да има някаква причина. По този случай аз имах интересен случай. 70 и няколко годишен човек, работохолик, дойде при мен точно поради тази причина, че започнал да няма усещане, че се наспива по 3 часа на денонощие. И това беше много, даже комично, защото нямаше хипноза при него. Не. Той подсъзнанието веднага като тапа го изкара от това състояние. Тоест, добре, но ми се обади след това много доволен. Съня му се върнал. Тоест подсъзнанието отчело факта, че ние отиваме там да разберем и казава, добре, ще върна съня, само не дей се рови тук при мен. Защото подсъзнанието е пазителя на тайните. То ни помага да функционираме реално тук, в този свят. Пазейки тайните, а тайните са емоционални. Не сте ли си задавали въпроса, защо един раково болен, който знае, че броени дни има живот, е спокоен? Мислите, че това съзнателно става? Неврофизиологията е доказала, че всяка мисъл и всяко решение, преди ние да го решим, вече в подсъзнанието се е оформено. Милисекунди преди това. Ние сме подсъзнателни същества. Но това е еволюционно, защото най-честият пример, който даваме, не може един пещерен човек отива да спасява, да убие животното, да спаси цялото племе и изведнъж да падне на земята, да каже, леле, мама не ме е прегръщала, докато съм бил малък. Не може. Ние така функционираме на това ниво на реалността. Тоест, за да може да продължим да се движим. Но това ни върши лоша шега, ако в по-късна възраст. Ние и затова и умираме. Иначе затова изследванията казват, че биологично може да живеем няколко стотин години. Да, верно е, но умираме заради тези натрупани емоционални травми. Тоест тялото ни говори. Даже карам моите пациенти да направят един списък с всички заболявания от най-ранна детска възраст. И след това, вероятна причина емоционална, вероятна казвам, и те като започнат да гледат и се фащат за главата, верно, в този период така съм се чувствал, в този така, в този така. Това е динамична система. Затова, примерно, една паническа атака може да стане генерализирано паническо разстройство или да отшуми. Също има така, това е друг феномен. Значи, нашия живот обикновено отшумяват нещата между 20 и 30 годишна възраст. Защо? Тогава трябва поколение да създаваме. Всичко е флуидно. Но когато достигнем до един голям дискомфорт, тогава вече е свободната воля. Дали ще обърнем внимание на това или не? Тоест, дали ще идем примерно хапчета да пием, или ще се обърнем навътре да разберем защо. Аз имах един пациент 160 кг, 160 см висок. Холестерол, триглицериди в норма. Някой да ми обясни защо. Да, не е било в него. Да, заповядайте. Моите деца имат моите травми,
разбрах. Това е много хубав въпрос. Най-невероятно нещо е, че когато има нещо, което върви през поколенията, този, който дойде при мен, а това е най-често млад човек, не е дете, не е възрастен, му казвам така: ти си при мен, от теб зависи да го изчистиш. Изчистиш ли го това, някак си много странно върви нагоре и надолу. Тоест, родителите започват да се променят. Един от най-фрапиращите случаи, баща, който не искаше да види дъщеря си. След няколко седмици се обажда: али бе, няма ли да дойдете, отдавна бе, нямаше зимнината вечеря. И това продължава. Децата, които загубили комуникативност помежду си, две дечица, започнали изведнъж да говорят, дъщеричка имаше тази жена, да говорят помежду си като сестри. То рефлектира. Тъй като има квантова реалност, дали рефлектира в миналото, в бъдещето или в сегашно време, няма значение. Там не се бъркам вече, но се променят хората. Включително, примерно, идват по-често жени, и които имат някакви проблеми с съпрузите си. Не уточнявам, не казвам, че кой знае какво, но съпрузите им се променят. Но промяната стига до момента, когато е намесена свободната воля. Тоест той като разширяване на кръгозора излиза доброто, но ако има някакви травми, стига до там. Тоест човек вече има уши да чуе, примерно съпруга на дадена жена, има уши да чуе и пита: аджева, ти отиваш, къде отиваш, каква терапия правиш? И започва да се задава въпросите за себе си. Но той се е променил, за да стигне до там. Той е примерно тръгнал от пълно отрицание. И тук не се изисква нито една дума, примерно от човека, който променя себе си. Това е на принципа на... не знам дали сте чували за промяна на вътрешния разговор. Това е много хубав метод. Аз преди години 2 месеца ми отне да променя с шефа си, след това вече на бързичко другите за 2 седмици променях. Нищо друго не правих, само променях начина, по който вътре в себе си говоря за даден човек. Шефът ми беше така, като приятел много добър, но като шеф не беше от най-добрите, и започнах да променям разговора си. Тръгвам от нещата, които са очевидни. Оле, какъв прекрасен човек, как се грижи за семейството си, какъв добър приятел е. Той наистина 3 пъти ме е теглил с неговата кола, когато не се развалял колата. Какъв хубав човек, и оттам тръгвам, започвам лъжите да ги казвам със същия тон. Оле, какъв хубав менеджер, колко много се грижи за работниците, колко е хубав човек да работи с него. Чест промяна на вътрешния разговор, аз не съм го питал за разрешение. Изведнъж идва при мен и вика: абе, знаеш защо така лошо се държах с теб тези години? Викам: не знам. Като започнах работа, ми казаха, че си говори лошо за мен. И аз така гледам. И всичко се промени. Така че горе-долу това е. Нали? Ние променяме собствената реалност, като променяме отношението си, чувствата си към даден човек, и той се променя. И не трябва разрешение. Извинявай, може ли добре да говоря за тебе? Да, може. Или не може. Нали? Не. Както бе един голям културовед бил казал, преживял Втората световна война, концлагер. Всичко ми отнеха, дрехи, храна, всичко, достоинство, но не успяха да ми отнемат правото да мисля това, което искам да мисля. А всъщност ние само това контролираме. Нищо друго. Мислейки положителни мисли, ние действаме на емоциите. Променяйки емоциите, променяме вибрацията, променяме действителността. И обратно. Чувствайки емоции, осъзнаваме ги, може обратно да се обърне. Тоест, това е единствената ни. Благодаря. Да. Това е един уникален лекар. За първи път виждам такъв човек с изключителен жизнен опит. И от тук, от позицията пред вас, аз го поканвам да ми бъде гост в телевизионното предаване, защото знам, че ще направим нещо изключително качествено. Отделно от това, трябва да се направи един курс по това ръководство, защото много се злоупотребява с въпросния фактор.
Аз в този наш истински български лекар видях истинския хипнотерапевт. Съгласен? Трябва доктор на себе си да говори, да ми дадеш една визитна картичка и да се договорим. Скъпи приятели, отиваме към завършика. Обикновено се започва с оперно пеене, аз ще го завърша с оперното пеене тази наша конференция, защото след това пеем заедно хубаво си моя горо и отиваме да отбележиме Тодоров ден. Както се казва, и ние сме хора. Добре, аз ви благодаря наистина, че издържахте геройски. Беха към 230 човека, сега са почти на половината, но няма значение. Ето микрофона на мой приятел.